Като тръгне нагоре, само е това по средата очия. Нагласи си го. Да, бъди го точно, той тръгва много. Той се надуе с обхвана. Хубаво. Дай венерчиш на мене малко. Дай ми. Дръжте го отдолния край. Може, защото той горивото му стои, ако изсъхне, нищо не му пречи. Това е оризова хартия. Да бе, да, ама сега да го хванем. Сега ако имахме една щека. Плоската весели навлиза и плоската няма си измъква. Сърпа. Веселин е наказан. Не мога да греба. Еми, значи няма да ти пускам по Те не можеш, всичко не можеш. Разбора ли се? Не ще звъни. Аз сега ще трябва да го взема. Аз ще влезе, вие, да. Лягаш, Топло е малко такова. Държи, ама е топло. Аз ще го държи го. Хубаво да се обри като миналата вечер. Хубаво да се опъни. Да. Не, просто се надуи хубаво. Те се надува, да. Абе, ми ти пак са критичната точка. Готов ли си? Тони? Не. Да, готов. Това ще има за изпълнение. Ма нагоре ли го снимаме или по-близкото е? Сега тук трябва да си над главата на баща си. Вие са тези, които са отгоре, мога, ако го спуснат, спи прав. Не, значи дръж. Тръгна ли така, значи не е добре. Не, още се хубаво. Не трябва да се събират тия. Иначе може леко да си изправиш ти. Нали, като се справи, той няма да може да го държи. Няма как. Държи ли го? Държат го дей. Вятъра ти го такова. Долу беше по-добре. Още се издава. Още докато опъни хубаво страниците. Още трябва да се дръжи. Не, лежи. Още трябва да опъни хубаво. А я го пусни. Няма да виж предния. Той вятъра. Не бе, няма такъв вятър да речеш. Има както всичко го прави. Страни го пуснете само Иво да го държи и да го пусне лекичко да прецени той. Събрали снимаме. Не, вятъра го такова. Няма вятър, ще го преве от всякъде. Това пари вече. Не. Ако не тръгне, не тръгне. Не, бягай. Дай. Пускай. Толкова това на добра посока. Много добре. Браво! Добре. Много е хубаво. Так лека да се дигне чак до зъби. А виж сега пак къде ти спи вятъра. Като тия... Века, майна. Абе, че лети, сега нищо не мога. Не може да запалим някой. Обаче отива си в директно. Добре. Може да я запали? Може. Ей! Много изтъпо си. Много. Жалко за много. Веса влезе го извади, бе. Аз ще вляза да го взема, защото... Влез лодката отиваш, бе. Чакай, дай влезе сега. Ама с лодката отвърти. Аз имам със. И ще го ставим, късни го това, айде. Това ви Жора чака да ще отиде. Ти където го пускаха в града между бокове. И ги пуска. И пуска по много. Ето ти кажа колко струва в Китай. Най-голямото 20 стотинки. най-голямото пускане Нарихте да. най-голямото 20 стотинки в Китай. Тони,